Здравейте отново с въпроси, които сте изпратили на електронната ни поща, скъпи приятели, Светослав Т. Не знам каква е точно фамилията му, се интересува от мнение относно причините, поради които беше пропуснат шанса през 2017 година Себастиан Фетел да стане световен шампион и дали махането на Маурицио Рибабено беше грешка, защото резултатите, които Ферари имаха, не бяха достатъчно добри. Значи, първо за 2017 година, аз честно казано не мисля, че някога имало една единствена причина, поради която една или друга титла е била загубена или спечелена. Винаги има множество фактори, които влияят за успеха или на успеха при развитието на един шампионат в Формула 1. Значи, в историята с 2017 година, да, имаше грешки от страна на Себастиан Фетел, но имаше и проблеми с работата на автомобилите на Ферари, до някъде в стратегически план. Общо, винаги резултата се постига тогава, когато всички елементи в пъзъла намерят точното си място и успеха идва. Ферари не се развиха достатъчно добре в хода на шампионата. Така че има много причини. Сега тежестта на кой от тези фактори е бил най-голям също е обект на много сериозен анализ. Трудно е да се прецени дали едно или друго пропуснато състезание са имали по-голямо значение. В крайна сметка точките в всяка една надпревара са едни и същи. Що се отнася до Рибабене, в крайна сметка той беше освободен 2019 година, след като Ферари се бориха за титлата и през 2018 година. И аз мисля, че той получил преци за множество събития, за които нямаше пряка вина, но трябваше да се намери в някаква степен виновен за това, което се случи през 2018 година и вече след като Маркьоне напусна този свят, трябваше да има промени и поради тази причина Рибабене беше освободен. За мен категорично той се справяше далеч по-добре от това, което се случи в следващите месеци, да не говорим вече за 2020 година. И неговото присъствие можеше да освободи и освобождаваше в предходните две години по един доста добър начин възможностите на Биното, на останалата част от отбора да работи по-добре, защото Биното, чиято сила е в техниката, в крайна сметка се натовари с един куп други активности, много работа, която от един момент нататък всъщност не му позволяваше дори да се занимава с техниката, където е именно неговата сила. Аз мисля, че сме говорили за това неведнъж. Още преди две години в списанието ни Асенс изпомня, че написа един материал за това, че освобождаването на Рибабене е следствие на един куп процеси, които течаха в Ферари и чието резултати в крайна сметка не доведоха до нищо добро в така близкото бъдеще на отбора от 2019 година насам. И от тук насетне вече какво можем да дадем като оценка. Мисля си, че особено сега след напускането на Камилери, това, което четох напоследък, е свързано с много сериозни търсения в Ферари за това как да построят отново цялата управленска структура, защото Камилери беше нещо като трансмисия между Джон Елкън, между най-висшето ръководство на групата, Фиат Крайслер, Пежо вече, с отбора, и той не се бъркаше много в работата на това, което прави Биното. Сега как точно ще бъде управляван отбора, дали Биното трябва да поеме още някакви функции, изобщо не са съвсем ясни нещата в тази посока и естествено, нали, веднага започва да се появяват такива коментари за това, че трябва да върнем Лука Ди Монтеземо и много безкрайна е тази тема, но това бих могъл да кажа по тези два въпроса. Според мен действително не може да бъде посочена конкретна вина за 2017 година.
която много хора, между другото, хвърлят към една или друга страна, в зависимост от предпочитанията си, освобождаването на Рива Бене, също мисля, че не беше добър ход за Ферари. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.